4. Честит 1 юни! Ще чули нещо? Не. И аз не чувам, слаба работа. Кой не е обядвал бързо да си признае? Мишо. И това не го чу. Ого. Ти ли не си обядвал? Защо? Ти на диета ли си? Майка ми не ми даде, защото... И ти да ядеш ли? Къде е Яния? Покажи тази твоята майка. До сестричката... вие ли сте така, където не даме пет да яде на обяд? Ма ти ето сигурно е нямало време и сте бързали за някъде. Еми да, за друг празник. Ами днеска много празници и затова не стига времето да се храни човек. Ми добре, ти чу ли нещо сега? Не, я им помогни малко ти с викане. Чакай, да видим сега, дали ще стане по-силно. На 3-4 викаме със всичка сила. Честит 1 юни, ма толкова силно, че да им паднат на големите ушите. Готови ли сте? Айде, 3-4. Честит 1 юни! Супер!